Вчера вечерта реших да се разходя до парка близо до блока. Беше късно, около полунощ, и улиците бяха празни. Вятърът носеше само шума от листата и далечен автомобил. Докато вървях, усетих странно чувство, някой ме наблюдава. Първо си помислих, че е въображение, но после започнах да чувам бавни, едва забележими стъпки зад мен. Всяка моя стъпка се отразяваше от асфалта, а тези зад мен сякаш се синхронизираха с моите. Обръщах се, но улицата беше празна. Всеки път, когато ускорявах, стъпките също ускоряваха. Опитах се да се успокоя и да кажа, че просто е някой късен минувач, но усещането за присъствие беше твърде реално. В един момент завих по тъмна алея и видях силует между дърветата. Стоеше неподвижен, почти невидим, но знаех, че ме гледа. Сърцето ми започна да бие толкова бързо, че се чудех дали не ще припадна. Тогава чух шепот, тих, нисък, изкривен, който сякаш идваше от самата тъмнина. Не можеш да избягаш. Скочих настрани и избягах към светлината на улицата. Когато се обърнах назад, нищо не се виждаше. Само тъмнината на парка и слабите сенки на дърветата. Все още усещам, че някой ме наблюдава, дори когато съм вкъщи. В главата ми се върти мисълта. Това не беше просто въображение, някой наистина ме следи.